Опитах се да направя минималистичен грим, откакто съм преоткрила грима, винаги е екстра. Ако ще е там, да е там. Така се гримирам, когато имам по-малко от 3 минути. За да направим грим, който си е поне малко по моя вкус, трябва да има някакъв блясък. Лекичко така ще го вмъкнем зад спиралата. Както и много обичам да слагам някаква светла сянка, ето тук в очната линия е абсолютно задължителна, не може да я пропуснем. Трябва ми някаква дефиниция на тези очи. И със сигурност ще трябва да добавя поне още един слой спирала, защото само с един и очната линия вече миглите ми се губят и искам да са малко по-дълги. Топ трикче ми е още от години да използвам четка от същата спирала, само че е измита, без продукт по нея, да разресвам миглите си след като си сложа от другата спирала. И ето така вече със сигурност изглежда много по-добре според мен. Очите са доста по-изострени, имат дефиниция в тях, много повече